Айде ти на това. Майтап си правиш. Венце! Айде да ходим вече. Аз сваляш ли тогата? Не, още малко. Ама какво да сваляш? Все пак сега ще ли само с това? Имам... Какво снимаш сега? Не. Леле, с това сигурно доста топло. Ма ти махни кепето. Аз ще го спокойно. Добре. Знаеш колко викахме? Като казаха Деница Миланова, сама към Владе. Ти не си чула? Ти не чу? Да. Иначе Милан нищо няма да е чу. Той Милан и не е видял. И Милан не чу, не видял. Айде, махай го. Стриптиз. Опа. Точно те снимай. Трябва да отиш близо до палмичката, така да направиш. Дай го тук.